вие, защото сте бодибилдъри големи. Така, затавате така и започвате да оглеждате. Да не е удряна. Гледате. В смисъл, трябва да видите да не е чукната някъде. Гледате, гледате и започвате да гледате. Лево око, десно око, уста. И тук вече кринжа е на 900%. Няма какво се случи. Аз ако съм от страната на момичето, знаете ли какво ще ви кажа? Ще ви се изсмея, ще се усмихна и няма да ви целуна. А ще ви гледам е така. Е така. Бате, какъв е тоя подход тук? Ма, моля ви се. И аз съм девствен, ги знам нещата. Ше, ма чакай малко, бе. Моля ти се. Малко по-сериозно. Гледаме сексуални... Така, слушай. Така подавате знак, че искате да я целунете. Ако тя ви попита защо я гледаш така, просто... Ако тя ви попита защо гледаш така... То ти кажете истината. След целувката, вече работата е наполовина свършена. От... 100% вате! Абсолютно след целувката, работата е наполовина свършена. Къде е свършена, бабате? Къде е свършена, бе? Бабате, ти цял живот си мастурбирал един сутиен, не мога да откопчаш. Къде е свършена, бе? Ако има цици, ако няма цици, няма проблем. Един сутиен не мога да свалиш, какво е свършена? Бе, ти не мога да си разкопчаеш дънките както трябва, ръцете ти треперат конвулсивно. Какво правиш? Ма какво се случва? Обясни ми. Ти наполовина вече си свършил. В гащите ти има 30 мл предеокулационна течност. Извинявам се, че го казвам по този начин. Извинявам се на момичетата в чата. Ма ти вече си свършил! Ма какво? Чакай малко, бе, бате. И ходиш така. Така. Минаваме към другата сцена. Задължително, както седиш така, изведнъж заставаш така, за да прикриеш отявлената ерекция. Мисъл, не знам дали виждате. Но, реално погледнато, трябва да седиш така. Защото иначе трябва да застанеш така, нали? Докато така, ако застанеш, прикриваш ерекцията. Зависи от дължината на инструмента. Но, принципно, това е ключ. Защото трябва да се пазиш. Ти ако си свършил в гащите, прия се целунал, чакай малко, какво се случва, бе? Продължаваме. Слушай се. От тук нататък моят съвет е просто да бъдете решителни. Повтарям ви, жените не харесват колебливи мъже. Трябва да покажете, че имате самочувствие и сте готови да действате. Това е все едно да ходиш да копаш картофи и никога да не си копал картофи. Ти няма как да имаш самочувствие, ако цял живот си играл в Fortnite. Затова, деца, не бъдете като мене. Мога ми събнете, с Twitch Prime естествено, Но е хубаво да излизате с другите си приятели. Защото аз мога да ви смея тук и да такова, че чумитко не го мислете. Като отидете до момиче, единственото нещо, което ще имате у главата, няма да е опит. Ще е как Чичо и Митко си прикрива виртуалната ерекция на стрима. Разбира? И тогава вече ще ви падне либидо от всичко. Така че, моля ви се, излизайте. Оставете и тя да води и следете знаците. Оставете и тя да води. Единственото нещо, към което тя ще ви доведе, е вашия портфейл, ако ни я насочите до него. Не е нужно момичето да е материалистка, за да тръгне към портфейла, защото аз натам тръгвам. Ама вижте сега как сме добри приятели с всички вас, а? Така. ...на тялото и, които подава. Всяка жена е различна и обича различни неща в любовта и секса, но... В любовта и секса? Няма жена, която да не харесва да бъде желана. Има разлика между това да обича любовта и секса и да бъде желана. Има много момичета, които си снимат задниците в Инстаграм, но като се стигне до члена и
изведнъж те осъзнават, че повече обичат да си снимат задника за Инстаграм, отколкото да пое... Извинявам се за момичетата в чата. Това е. Аз си мисля, че ако си постна полугол снимка в Инстаграм, това означава искам да те чукам. Когато ти си постнеш снимка в Инстаграм полугола, това означава, че искаш да те шибат. А когато откажеш да се шибаш, това означава, че нещо ти има и даваш противоречиви сигнали. А това е, не е хубаво. Трябва да има ясни сигнали. Значи, гола си, шибане. Облечена си, не. Така. Нека да продължим. Просто и го покажете. Това... Вадете уя! Вадете го! 33 см мъжгина, вате. И тя почва да бяга. Ау! Вие като вук. Много е голям, много е голям. Като се обега, вате. Това е. Хепи енд. Как беше първия ми път? Не питай. Туториал Чичо Митко от 2019. Благодаря ти изключително много за битовете, мен. Това е само ако разсъждаваш като мъж и точно обратното, ако си жена. Аз затова лично харесвам мъжките момичета, братле. Ако аз те погледна и не чета същата перверзия, каквато, нали, не? Значи, няма смисъл. Ако има една малка нотка, бате, ако има малък пожар, бате, лесно се разпалва. Ама ако е тежко угасено всичко, да разпалиш пожар, то ходи го разпали, бате. По-добре да ходиш да правиш секс с секс куко. То се вижда. Мисъл, мацките на токченцата, дето ходят с единия крак пред другия, get them next time, бате. Няма нужда. Един поглед ти трябва. Нема пиене, нема нищо. И вече знаеш. Ще га бъде ли или ще е дърво? А Чичо Митко, като го видиш, си мислиш, че избяга от Карлуково. Трябва да е мъжко момиче, бате. Като га дигнеш, га залепиш за стената, ти би един шамар. Да се сгорещиш, да и биеш един шамар. Да и отвъртиш прешлените, да се разпука, нали? Нека да правим любов. Нека да правим любов. Бате, успокой се малко. Успокой се, дигаме краката и любов. Чакай, успокой се малко. Чакай, чакай малко. Гледаме куче в чекмеджавата, 76-та. Любов, че прави, дига краката и готов. Чакай малко, че. Нека да видим другите неща. Как да подскажеш на половинката си? Holy! И момичета, моля ви се, хранете се. И че си готов за първия секс. Заедно сте с гаджето. Знаете ли как се нарича това? Това се нарича skinny fat. Тя не е дебела, тя е слаба. И въпреки това е дебела. Нали знаете какво е skinny fat? И Чичо Митко е skinny fat. Мисля, това се нарича loose fucking skin, брада. Чичо Митко нададе малко, ама Чичо Митко е 2 метра, бате, боли го фара. От доста време. Мисъл, погледнете, когато сте много слаба, пропорцията на главата спрямо тялото. В такъв случай бих предпочел хайванче, по-яко. Голяма ли е путката според тебе? Тясна ли е? Имам наблюдение. Колкото по-голяма е една жена, толкова... Колко е по-малка една жена? Наблюдение. Обратно на това, което може би някои хора си мислят. Пак кам зависи. Защото някой път може да си търсиш някой, дето е 30 кила. Ама да може да събереш и себе си, и двата крака, и съседа, и печката, и микроволновата. И тогава какво правиме? We'll get them next time, бате. Ама не може на първа среща да питаш, извинявай, ти тясна ли си? Моля да ми дадеш vagina depth. Отиди в на Чичо Митко чата, напиши vagina depth. Искам да видя. Не става. Не е така, питай мене, мъж с опит. Бад Наско, не знам как... Верно е, че ти имаш опит. И дете имаш. Въпросът е друг. Че според мене е тотално... В смисъл, няма как да знаеш, докато не... Ти си го правила, той също. Ти не си го правила, той също.
Всъщност, без значение дали сте девствени или не, ако все още изчаквате да го направите и това ви попърква, изгледайте видеото. Ще ви дам няколко съвета как да дадете. Ако е миджет, това не е за стрим. Зелена светлина на половинката си, че сте готови да минете на след. Еми, не ми се е случило това, както го каза, винаги е било обратното. Не броиме меса. Пак казвам, зависи, разбираш. Обикновено, ако е много... Има различни... Зависи, нали? Затова не си падаш по момичета с голем задник, ако си с малък инструмент. Защото засяда некъде по средата и... Момичето, ако много те обичаш, е пъшка. Но ако не те обича много и е първа среща, няма да пъшка. А ще се обърне така, ще се завърне така и ще каже, правиме ли го? Правиме ли нещо или си хода? Абе, но моля да ми кажеш как мога да си оправя Microsoft Store. А ние тук за пишки говорим, той за Microsoft Store. Колко е нормално според теб? Аз си говорим вече за пишки. Стрима ни отива в много плюс 18 секция. Сега аз като сложа плюс 18 всички Fortnite-ери ще дойдат, бата. Няма проблеми. Ами ако си с голям член, а тя с малък зад... А, чакай, чакай, тук изключваме задника, братле. О, добре, дайте да продължим да гледаме видеото. В смисъл, изисква се малко подготовка. Не може просто да решиш, че... Колкото и чисто да яде, се изисква подготовка. Не може по този начин. Окей. Следващото ниво. Първо, може да организирате някакви романтични ситуации. Да, знам, че няма. Организиране на романтични ситуации. Нямате много възможност при положение, че живеете с вашите, но има варианти, в които може да покажете на гаджето си, че търсите усамотение с него. Не е необходимо да е вечер, за да се чувствате интимно в компанията си. Например, отидете в някое по-тихичко заведение с заглушена светлина и... Ти ако живееш с вашите, какво заведение, бе, бате? Ако живееш с вашите и водиш гаджето си на заведение, това означава, че си тотално out of fucking touch. Момичето от друга страна очаква от тебе и тя не знае какво очаква. Казваме, че сте на 17. Това е лично моето мнение. Спираме видеото отново. На 17 години си ти, на 17 години е и тя. Ама моите 17, не вашите 17. При което момичето сте се целунали веднъж на купон, усетили сте женска плът, обаче не сте усетили друго, при което отивате, нали, започвате да ходите, така да го наречем, е ходане. При което момичето, значи, излизате в ресторант. И аз искам да попитам нещо друго. Това момиче, какво си помисли? Освен ако не се обичате супер много, нали, тя не е човек, с който ще прекарате такова време, нали? Честно казано, тя не знае, че иска да бъде в ресторант. И сега, докато някой каже, че не е така, хубаво е да бъдете любезни и да показвате привързаността си към срещуположния пол. Обаче, когато примера, който тя вижда в своите приятелки, е, че се клецат в кенефите, и когато тя бива заведена в ресторант, реално погледнато, тя остава с грешно впечатление. Тя започва.